Последна част на видеото за това как да си поръчаме стоката от Китай и как да нямаме проблеми с български митници. Както видяхме в предните две видеа, които можете да погледнете в канала. Първо поръчахме стоката в Alibaba, след това беше изпратена, беше спряна на митнически контрол, където ни поискаха EORI номер, който показах как се вади. Отидохме в агенция митници, в митническо бюро, извадихме EORI номера, изпратихме този EORI номер на митницата в София и оттам нататък остана да изчакаме само да получим вече пакета и проблема се да заплатим митото и ДДС-то на дадения продукт, който сме поръчали. Тук излезна друг проблем. Трябваше първо да изпратиме на каква стойност сме закупили продукта, както вече го споменах, какви са парите, които сме похарчили, да изпратиме шорткът на самото плащане. И един проблем, който не бяхме помислили върху него е, че нямаме сметка на нашата фирма все още, не бяхме отворили банкова сметка. Следователно ще трябва да платим по някакъв друг начин, понеже самото плащане трябва да дойде на името на фирмата, не може да дойде на името на частно лице. Не мога да го платя от моята си сметка. Следователно, не ми дойде в първия момент на акъла и следователно попитах и ми бяха казали, че мога да го направя чрез EasyPay, така че платихме чрез EasyPay. Другото нещо, което ми беше доста интересно, по принцип, е, че не заплатихме никакво мито за нашата стока. Ето тук ви оставям всичката информация, която имахме с хората от агенция митници. Не мога да разбера защо не платих никакво мито, даже не мисля и да питам, защото по-добре да не питам. Платихме си 20% ДДС върху стойността на стоката, това, което сме закупили, и никакво мито. Разбира се, след като заплатихме, поисках да изпратим платежното, че сме платили, изпратихме платежното и единственото, което остана е да чакаме, за да доставят пакета вече до вратата ни в къщи. Разбира се, отново трябваше да почакаме около 6, 7, 8 дена, понеже толкова горе-долу отнема проверката на документите, изготвяне на всичките документи, но в крайна сметка всичко стана след 6-7 дена. Изпратиха ни обратно митническата декларация, че всичко е заплатено, която ние ще предадем на нашата счетоводителка и оттам нататък започваме да работим по нашите продукти и да опитаме да ги продаваме в България, много ясно. Така че, ако имате някакви въпроси, свързани с всичко това и този процес, можете спокойно да питате в коментарите, да оставяте коментари. Ще съм ви благодарен, ако дадете един лайк на това видео. Доста е късичко го направих, но само това ми остана да ви покажа последния етап от този целият процес, който показах. Както виждате, няма нещо чак толкова сложно. След като го направите 3, 4, 5 пъти едно и също нещо, се превръща в автоматично и става много лесно. Единствено, което трябва да внимавате е да имате някакъв агент или някой поне сигурен човек в Китай или сигурна фирма. Има видео за това също съм направил, как да подбираме производителите си в Китай, за да не срещаме проблеми след това, каквито неведнъж съм имал аз също с китайците. Така че хора, благодаря ви, че ме следвате. Очаквам по един лайк от вас и да споделите видеото с някой, който го интересуват тези теми.